но да видим как деца от различни етноси, от различна социална среда, без да се познават едни с други, ще успеят да преодолеят разстоянието помежду си, ще станат приятели. Това се опитаха да разберат от неправителствената организация Паралел Силистра. Какво се получи от усилията им, вижте в следващия При децата е лесно. Да, те лесно преминават тези граници. Около 40 различни деца се събраха на едно място, за да се опитат да намерят пътя един към друг, под ръководството на педагози и в присъствието на родители. И да се уверят в най-общото помежду им, че имат еднакви права като малки граждани на тази страна. Децата са от различни възрастови групи. Едните са по-освободени, другите са по-стеснителни. Предвидили сме такива упражнения, но смятам, че между тях съществува доста голям процент толерантност, помагат си едно на друго и рисунките, които представиха, дават основания да се смята, че децата по принцип, по природа са добри едно към друго. Освен да представят пред другите себе си и семействата си, децата трябваше да разкажат какви филми, книги и спорт харесват. А после да нарисуват това, което си представят, като чуят думите приятелство, свобода, семейство, майчин език. Аз ще нарисувам деца, които играят и споделят неща помежду си, за да рисувам приятелството между децата. Аз ще рисувам две деца играят волейбол. Задачата ми беше семейство и аз рисувах аз, майка ми, баща ми и брат ми. Нарисувах символ на приятелството, защото за мен важно е да имаш приятели, да можеш да имаш приятел, с който да споделяш всичко. А пък аз нарисувах две момиченца, където се хващат за ръце. Имаме разработен иновативен модел за такива образователни дейности, които се провеждат в мултиетнически групи. Не трябва да се учат правата на детето само в българска група или само в ромска. Хубаво е децата да са заедно, да се опознават, да се разбират и да се уважават и за в бъдеще. Въпреки неголемия си житейски опит, направи впечатление, че децата осъзнаваха смисъла на ставащото. Мен ми харесва, че се сближават много хора от различни селища и така могат да се сближат повече хора, като се срещат и като се запознават и като са щастливи заедно. Се запознаваме с деца, които нямат нашите удобства да живеят в големи градове с по-различни неща. И също така можем да имаме приятели от различни страни, от различен майчин език и от различни семейства. Днес ми хареса, защото се събрахме от различни селища деца и се забавляваме. Предстоят занимания на открито, а на 1 юни всички деца ще отпразнуват празника вече като истински приятели. Права си, децата въобще При децата е лесно, да. много е лесно. Аз съм, ето, казвам ти и в събота, когато заедно с Вая бяхме на празника на всичките тези деца, които са с синдрома на Даун, по никакъв начин не усетих нито за миг тази граница, която възрастните поставят и са склонни да поставят. За децата няма такива предразсъдъци. Всички играеха заедно, всички се забавляваха заедно и беше наистина цветен и шарен празник.